Достоин! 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 Лично за вас, за епархията ви и за цялата ни света църква ден. Пътят, по който поемате като видински митрополит, не е лек, но с Божията помощ и вашето усърдие във вярата и служението, което винаги сте продължавал и вярваме ще продължите да проявявате и занапред, ще бъде благословен и спасителен. Познаваме добре епархията на вашето бъдещо служение. Известни са ни не само неизбежните трудности, които ви предстоят, но и радостите на църковен пастир в този дивен край на прекрасната ни родина, където ви предстои да се срещнете с хора с не лек, бит и живот, но с добри и чисти сърца, хора отрудени и обременени, които искрено търсят Господа и жадуват за Неговото живително благовестие и за всяко слово, което излиза от Божия уста. Хора, които попнеят, затоплят пастирска любов и нежна духовна грижа, и с които ще можете в единство, единомислие и единодействие да пребъдете и да преуспеете в делото на служението, в съзиждане на тялото Христово. Във всичко, което ви предстои, ще ви помагат дълбоката ви вяра и удареност на Бога и Неговата църква,
заедно с като ректор на Софийската духовна семинария Свети Иван Гръцки и първи викарий на Софийския митрополит. Надяваме се и сме уверени, че всякога ще ни съпътства и любовта и тайната подкрепа на честното монашество, на освещения клир и на Божия народ в благоприемната истинска епах, като всички заедно ще бъдете едно стадо и един пастир, по примера оставен на веки на всички нас от пастирен Жан Христа, който и днес остава всесъвършеният и доста подражаем образец и модел на пастирско служение в църквата, която той си придоби със своята кръв. Като член на Светия Синод вярваме, че ще се радвате още на братската любов и подкрепа от страна на вашите събратя и митрополити, които днес също ви приветстват с радост и като ще очакват вашето активно участие в вярното водене кораба на Светата ни църква в днешните времена на нови тежки изпитания за нас и за целия свят. Синод означава събрание в единство. В основата на тази дума и това понятие стои идеята за общия, по който върват тези, които са събрани в Синод. В християнската си употреба идеята за Синод отразява основополагащата догматическа истина за единството на църквата, която е църква Божия, чието име, по думите на Великия Отец на църквата Свети Йоан Златоуст, не е име разделение, а на единство и съгласие. И така това богозаповядано и завършено единство в реалния живот понякога да се разстройва от нашите грехове и страсти. Ние сме длъжни и отговорни пред Бога и пред поверения ни от Него народ да опазваме даруването ни единство на духа, като се трудим с всички сили за неговото максимално възможно въплъщаване в живота, чрез възрастване Христовата любов помежду ни. В това наше желано и търсено единство като Синод искащи начали, днес се присъединявате и вие, споделяйки нашата обща отговорност с делата на Светата ни църква. Дързайте ваше високо преосвещенство. Вършете с ревност и всеотдайност делото, към което Бог ви е призовал и пред всякога ще ви подпомага и ще ви укрепва със своята божествена благодат за доброто и благопреоставането, както на поверената ви епархия, така и на цялата ни света православна църква. По молитвите на Всесветата Божия Майка и Небесна Всецарица, на преподобния и богоносен наш Отец и ваш верен небесен застъпник и покровител Пахом и Велики и всички свои дивни угодници, Всеблагият Бог да ви дарува своя мир и любов и радостта ви от предстоящото ви служение да бъде пълна и преизобилна и да наследите заедно с поверения ви народ във вечното Христово царство за много и благословени години. Амин. Амин. Ваше Святейшество, Ваше Високо Преосвещенство, Ваше Преосвещенство, досточтими отци, преподобни отци и майки обични във Христа, братя и сестри. С развълнувано сърце и благодарна душа заставам сега пред вас в свещения събор на правоправещите архиереи Народната ни църква, за да приема жребия на това служение апостолство, духовното и административно ръководство на Светата Видинска епархия. Не мога да скрия трепета и притеснението си пред отговорността да приема служението на Видински митрополит. Уповавам се обаче на думите Господни. Не бой се, защото аз съм с теб, не се смущавай, защото аз съм Бог твой, аз ще те укрепя и ще ти помогна и ще те поддържа с десницата на моята правда. Високото служение на архипастия изисква изкусност и особена духовна мъдрост. В своето слово за свещенството Свети Йоан Златоуст казва: пастирят трябва не само да бъде толкова чист, колкото подобава на човек, удостоен с такова велико служение, но е нужно и да бъде извънредно вещ и опитен в много неща, да познава
всичко светско, не по-лошо от онези, които се намират в света, но и да бъде по-свободен от него дори от монасите в планината. Към тежестта на това служение се добавя и дългът ни пред плеядата достойни и славни мои предшественици на Видинската катедра. Започвайки от родолюбивия поборник за независима българска църква и първ ней екзарх Антим, преминавайки през митрополит Кирил, който много се потруди за духовна просвета и бе благодетел на Софийската семинария, той е наследен от човеколюбивия митрополит Неофит, чието добротворство е видимо и днес. Следва митрополит Филарет, който след мрака на богоборчеството успяваше да поддържа запалено кандилото в десетки епархийски храмове и манастири. Блажено почившия дядо Домитиян, архиерей с голямо сърце и широки хоризонти, започна усърдно обновление на епархията след опустошителните години на атеизма. Неговите трудове бяха продължени и развити от вас, ваше светейшество, който в продължение на повече от 6 години бащински обгрижвахте народа и обществото, сърцато се борихте за въвеждане на вероучението в училищата и търсихте всячески да придобиете повече души за Христа. Изправен пред такова духовно наследство, аз осъзнавам колко задължаващо едновременно с това благодатно е то. С апостол Павел и аз смирено се надявам не на себе си, а на Бога, който възкресява мъртвите за своето святото благословение да съм апостолски приеми и да наследя такива жертвени архипастири, благодаря преди всичко на Господ и Спасител наш Исус Христос. Нему слава и благодарение за безчисленото множество милости и благодеяния, давани ми от мига на кръщението, а после в монашеството, по време на служението ми като ректор на семинарията, и до този ден. От нашия общ Бог и владика прося сила и благодат непосрамено да послужа на Неговия виноград. Ваше светейшество, на вас искам да изкажа най-искрената си благодарност за голямото доверие към мен и избирайки ме за свой викарен епископ. Тези няколко месеца като ваш помощник са един солиден темел за моето духовно и административно изграждане. Възможността да мога да ви послужа за мене по-човешки беше чест, а от духовна страна благодат. Винаги ще разчитам на вашите молитви, мъдри съвети и подкрепа, а аз ще остана ваш верен съработник на Божията нива. Благодаря сърдечно на ваше високо преосвещенство митрополитите на Светия Синод за доверието и подкрепата ви. Особено ще се нуждая от вашите знания и опит, за да мога и аз да се изградя като достоен митрополит. Благодаря на врачанския митрополит Григорий за безупречно проведения епархийски избор в престолния град. Особено признателно си изказвам на избирателите на Видинска епархия за доверието им. Ще дам всичките си сили да оправдая техния избор. За христолюбивия народ на епархията и за свещенството ще се постарая всякога в мое лице да намират любящ баща и водител към небесното царство. Благодаря на Господ, че ме срещна с моите духовни наставници, вдъхновяващи примери за любов към Бога и човеците, преснопаметния архимандрит Назари и архимандрит Венедикт, които жертвена грижа и общеска любов са ме водили по тесния и трънлив път на спасението. Благодаря на моите родители за обичта и подкрепата им към мен. Благодаря на менищият епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод, на Знеполски епископ Мелети, ректор на Софийската духовна семинария, на братята на Дивотинската света обител, архимандрит Йоаким, архимандрит Никодим и ромонасите Досите и Партени за тяхната любов и послушание към мен. Благодаря искрено на всички мои близки, които през всички години до сега споделяха с мен и несгодите и трудностите, но и радостите на църковното ми служение. Изпросвам молитвите на всички ви, за да послужа на църквата и народа ни с добра съвест и за слава на милостивия наш Бог по застъпничеството на пречистата наша Владичица, Богородица, Преснодева Мария.
благоденственно и мирное житие, здравие, жизнь, спасение во всем благое поспешно Русинскому, Видинскому, со священним его клиром и богохранимого паствию, и сохрани его нам долгое лето. Достоин! На първо място искам да благодаря на всички избиратели от Видинска партия, които гласуваха за мен, за всички хора, които ме подкрепиха и разбира се за единодушието на Светия Синод, за подкрепата на Негово Светейшество, на всички митрополити. Разбира се, че отговорността и тежестта е много голяма да отговаря човек първо за собствената си душа и за душата на толкова много хора, да ги води по пътя на спасението, защото това е основното, към което ние сме призвани. Много са нещата, които се виждат материални, които се очакват от един духовник, нали, да върши. Виждаме ги външните неща по украста на храмове, на манастири, но основното нещо са всъщност спасението на човешките души. Това според мен е най-важното, към което ще се стремя, и разбира се близостта до хората, защото смятам, че това е много важно, да бъдем близко до хората, да може да общуваме, да разбираме тяхните проблеми, тяхните трудности и да им даваме една духовна насока, към която да могат да се стремят, да им показваме пътя към нашия Господ Исус Христос, за да могат душите им да бъдат в Царството Небесно, което е нашето основно призвание като духовници, да водим хората към Царството Небесно. А кои от дейностите на вашия предшественик, Негово Светейшество, бихте искали активно да продължите, тъй като знаем, той създаде и духовно училище, също така борба с наркоманията започна да видим един бивш манастир, но изобщо кои от неговите идеи така припознавате и като свои искате да продължите? Разбира се, аз ще разчитам много на помощта на Негово Светейшество. В този случай това е хубавото, че всъщност бившия митрополит на Видинска епархия е жив и здрав. Той се е трудил много години, Негово Светейшество, българският патриарх Даниил, като видински митрополит. Всички от тези неща, които той е свършил, аз искам да ги надградя и да ги запазя, защото те са прекрасни. Образованието е едно от най-важните неща, така че училището, което се почне, епархийското училище, за мен ще бъде много голяма радост да бъде развито, защото то се даде една основа да бъде развито, така че да се продължи и всички други дейности, които е започнал Негово Светейшество, българският патриарх, като видински митрополит. За мен ще бъде радост да може да ги продължиме. Всичко това, което е хубаво и полезно, трябва да бъде продължено. Ходите обаче са изправени пред големи изкушения, виждаме какво се случва в последните дни с така наречените рейпове. Всъщност, каква е отговорността на българската православна църква, на архипастирите по места? Кажете на младите, че така не бива? Ами от една страна трябва да се каже на младите, но и на онези, които ги позволяват тези неща да се случват, защото в крайна сметка има закони, има неща, които трябва просто да ограничат тази възможност. Ние не може да разчитаме на малките да са толкова осъзнати, колкото и вкъщи да се говори, в училище и в църквата да се говори. Ние знаем, че никой родител няма да насочи децата си към нещо лошо, но въпросът е, че има и неща, които трябва да със закон да се забранят, за да може да се спасат децата и да се съхранят. Ние виждаме колко много закони има, които всъщност не се изпазват, и това е много рисково за децата ни.
виждаме, че демографията и въобще и в един такъв район, като е специално Видинска епархия, е много голям проблем. Надявам се да има желание. Това ние като духовници, разбира се, може да алармираме, може да разговаряме. Всеки един духовник разговаря с много родители, с много деца, които имат някакви проблеми или са по някакви такива неща, които не са им познати на тях, защото те са изключително малки и неподготвени. Е необходимо ние да им помагаме и да сме до тях. Това, което ние наистина можем да им помагаме, е онази духовна насока, в която да ги насочваме. Защото може да кажеш, че ползвайки едно или друго, може да увредиш здравето си, така, но освен увреждането на здравето, ние увреждаме най-вече на нашата душа. Това ще го решим сега на заседание на Светия Синод. Не смея да кажа сега, да не ви дължи. Благодарим. Знаете ли духовници българските православници, които са били предшественици на братския престол в Видин, това с каква ви задължава? Голяма отговорността на такива хора като ексарханти, на дядо Кирил, на дядо Неопит. Това е изключително голяма отговорност. Преснопаметния дядо Домекян, който аз имам честа да познавам, широко скроен човек, образован. Така че дядо Патриарха Даниил до вчера беше видински митрополит, така че отговорността е много голяма от такива достойни мъже, дано и по тяхната помощ, да съпничество молитвено, да могат да бъдат достойни архипасти на Видинска епархия. Какви ще са първите действия, които ще предприемат в моите? Първото нещо, с което искам да се запозная. Първото е нещо да се запозная с духовенството, с една част от свещенството и монашеството се познаваме в годините, но основното нещо, което искаме е във времето да се запозная, да отида в манастирите, да могат и църквите, да може да отслужиме служба, а и с всички от тези хора, които са от Видинска епархия и искат по някакъв начин някаква близост и контакт, да може да се видим и да се запознаем. За мен това ще бъде най-важното, за да може човек да се ориентира и след това да знае какво да прави. Все пак и много от вярващите хора в Видин виждаме дори тук, дойдоха да поздравят в този ден. Може би някакви първи думи към тях, имайки предвид, само споменахте, тежката демография в региона. Все пак, че е познат като най-бедния регион, дори в Европа. Първите им думи, какви думи към тях? Тето или духовно отговорно? Да знаят, че могат винаги да разчитат на мен като духовник, че искам да бъда винаги до тях и всичко това, което се нуждае, защото един човек се нуждае от едно, друг се нуждае от друго, така че всичко това, което има нужда, бих могъл да ги изслушам, аз с Божия помощ да помога с най-голяма радост ще им бъда в помощ и подкрепа. Аз благодаря.